Ti sei già acquistato i Dunafray. Maxi, bravo! Честит рожден ден, Жоро, там имаш подарък. Educational stuff. Това ще бъде пари. Мога да заплаща 100 долара, спаса бъде пари. Нека мога да ги разменя с нещо. Educational stuff. Пожелаваме и една... Жоро, що се уригваш? Благодаря. Няма ли да прочетеш? Прочето! And many more. Скъпи Жоро, пожелаваме ти една щастлива година, една закупа, игри и много приятели от мамата. Thank you, mom and dad. Сега ще запишем на лагер, да се направиш много приятели. Is there any money? Не. Не, така направи грех средства. And it has to be... Hehehehe